нали? Ти се бърши с някаква кърпичка. Влажна кърпа, да. Чудесно. Акита. Аки, какво е смак? Аки. И без това иска да я смени на тази тениска. Ето го! Piece of shit, you piece of shit. Да. Откъде сме дошли, бе? Да, бе, малко. Пекна слънце в цял Пирин. Сега ще дойде и при нас и ще ни изгори вратовете. Снимай тук надолу. Да, панорамка. Бате. Панорама. Ето ги помаците. Добър ден. Бурнус. Как е помащината тук? Какво, гроба на немските войници ли пише?